Димет, магистрала Марица към капитан. Точно в платното за София заради ремонт. В участъка Благоевград Железница в тунел Железница е необходимо повишено внимание при шофиране, тъй като има неработещо осветление. Така завършва емисията ни в 9 часа. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново. Радио Шумен. Точно и на време. Квалификационните програми там, защото това е мястото, което всъщност подготвя бъдещите учители. И последните години от една страна общо брой хора, които следват педагогика, нараства с близко.